И започваме пак. Чакай, О, той мап. толкова ти обещавам, че ще го пресакам. Няма. Не съм монатен. Добре, Не. Че е приятел. Приятел. Да. Ами що го бъде? Чакай, аз забравих. Това Аз е Игор, дойдох, моя най-добър приятел, Баскъл. Аз съм, не съм ти приятел, аз съм тук заради баба си. Само бърба. Опери, огащи. Стрели! Вземи ги! Не като ми ляпна. Добре, хайде. Теб да ми ве. От мен ми е. А, да. Така. Ма съм нищо. Не бе, не. Чакай, е така. Игоре, моля те, наистина. Трябва да зумваш. Да, това е задължително, за да можем да се пари. Не! Вземи го, Он е задължител. Със сигурност в някой друг. Чисто ще има повече думи. Какво? И това се казва да се пресакате, разбрахте ли хора? Не съм мърдим, бе, някакъв мати, бе. О, този мап, знаеш какво знам? Какъв хипопланта? Тук има 20 човека. И сте на 1 метър разстояние, хора. 1 метър разстояние, хора. Аз тук. Дай да гледам. Вижте, дъм. О, това са какво? Това са златни. Пак аз таки имам синьо. О, ще там да комфортно. Не. Чакай сега, знаеш какво направя? Направо отивам при моя приятел, ще отида след това да го видим. И сега ни дървен меч, защото с този кит има и дървен меч. Имаме и кит за перли. Това е специално. Може много, ще ми се прави. Има и. Опа, много време чакам. И се върнахме. Аз ям. Не, аз нямам. Лук, това е най-доброто, което мога да имам. Чакай, ба! Ти лудо си, ба! Вземи ти бронята. Уби го! И беше двама уби, чак сега се крещиш. Трябва си да будеш. Ай, те да му така. Ау! Не казва я. Ау, не се отидва. Не. Започням така. Да снимам. Че стоях снимам. Меси. Кой има? Место. Место ще место. Добре, сега пак ще върнем. Разбрахте ли, бе? Чакайте. И пак започваме. Мишката Бог ще ви дома. Има един чест, който като ми в него има някакви диаманти, даймонд на... Добре, трябва да се виж по неме. Аз може. Защо не си скейпа? Какво да научиш? Дай бързо. Не бързо те ще. Железно. Чакай, кой да е? Босси нямам. Дни си диамант, аз сега не гледам. Чакай малко, стрелите трябва да се Девет. Ето. Слушай, брат, чакай да това брата. Как това? Стига! Не бе! Имаш още 8. Значи това е съсед. Приятел. Няма го бъде. Нищо са. Колкото няма. Умряла е. Няма да стреля. Мама, бягай, скачай. Да отида ли там? Не, но много хора. Виж какво. Ма изстреля хубаво.
спирали. Дано твърде бам. Хора, това ще бъде... Не. Ще спрем малко клипа, защото трябва да изпратя моят приятел, защото се тръгва. И гудбай. И здравейте хора, аз се върнах, ще изпратя моят приятел. И сега започнем пак Skyward. Кой мап? План. Значи, първо, взимам вода. Чакай пак. Massive cargo. Бам. Този на да. Не искам нормал бейс. И за хората, които ме гледате, харесайте клипа. Пишете в коментарите на какво искате да снимам по-често. И така ще снимам или на Fortress, или на Minecraft, или на някой игрици. И предложете някой. Може някой. И това е. Ай, започваме. Няма да падна. Няма да падна. Опа, така. Така. Добре. Така. Здравей. Видя ли ме? Тук друг човек не мога. What? Тук бе от двама човека са. Вие видяхте ли? Вау, аз не видях. И ме пак кара гол. Кой? О, то смак ли? Значи. Аз съм много бърз. Бум. Идей. И дали ще започнем? Малко съм да надалеч. 5, 4, 3, 2, 1, започваме. Оп, ева. Почнем. Добре. Първам. И сам. Перички, доста перички. Именно шапчики, сейчас я не ставлю, не ставлю. Так. Значит. Слава. Давай. Вот приятно. И это там. Это първо бензин. И добре. Как сме? Добре сме. Добре. Започваме. Не съм вотнал. Нищо не съм направил. О, защо не воднах този мап ли? Тук няма никакви честове. О, трябва да се почука много. Ау! Добре, това. И добре хора, това ще се в клип. Дано да ви хареса, лайкнете го. И до нови